Здравейте, процъфтяващи приятели! Тази вечер моята работа приключи с тема, по която работим с една прекрасна клиентка, а именно защо мъже, които изобщо аз съм в център на тяхното внимание, дават ми любов, свестни са, грижовни са, правят ми подаръци, правят ми комплименти. Изобщо всяко едно нещо, което всяка една нормална жена би искала да получи от мъж. Защо с тези мъже, когато мета нещо прекъсна, върнах се обратно? Защо с тези мъже, които ми дават всичко, защо сякаш там нещо не ми е достатъчно? Там нещо ме чувърка, там нещо ми липсва. И съм по-склонна да обръщам внимание на други мъже, които са проблемни, които са трудни, защото там някак ми е по-интересно. Този въпрос и това видео може да бъде за теб, която в момента се луташ между различни връзки или си в порочен кръг все на неподходящи мъже, или пък напротив, в момента си във връзка, в която чувстваш, че колкото и да получаваш всичко, все пак сякаш нещо ти е странно, много ти е различно. Едно от обясненията, защо ти, когато всичко получаваш, защо когато и имаш внимание, и имаш любов, и си ценена като жена, и си уважавана като жена, защо намираш една такава ситуация, едно такова отношение за скучно и безинтересно? Обяснението е, че ти търсиш тръпка, която ти е позната. Ти търсиш чувство, което ти е познато. С други думи, ние привличаме партньори и ние сме привлечени от партньори през нашите емоционални рани. Пред нещо пак прекъсва, същото нещо ти повтаряш с твоите партньори. Ти като ментална картина, като емоционално преживяване пренасяш по-нататък по времевата линия, пренасяш в своите партньорски отношения. Тоест ти търсиш нещо, което ти е познато. Ти търсиш точно така, както мама и тате не са ти давали достатъчно внимание, както за тях е трябвало да се бориш. Затова тези партньори, които ти дават всичко на тепсия, които са свестните, добрите мъже, които могат да ти предложат сериозните отношения, които могат да ти предложат семейството, за което мечтаеш и копнеш, точно там за теб това е неизследвана зона. За теб там е некомфортно. Ти не познаваш това чувство. И ти се завръщаш и ти търсиш онова, което ти е познато. Онова, което ти си преживявала и виждала и получавала в своето детство. Но този елемент, това има разрешение. Това може да се разреши, когато ние се върнем назад в твоето минало, когато изследваме взаимовръзките, намерим първо причините за твоето поведение, намерим причината ти да имаш съответната стратегия, да се бориш, да се опитваш да привличаш внимание на партньора, да се доказваш, че ставаш, че можеш, че си способна, защото то има някъде корен в твоето минало. Това изследване и този прогрес към това ти да се подготвиш за пълноценна щастлива връзка, ти да можеш да разпознаеш свестния и добрия мъж, който да ти предложи тези отношения, цялата тази подготовка ние правим в 6-седмичната програма "Поръчай си мъж от Вселената". Добрата новина е, че вече стартирам поток 3. Трета група, отворени са вратите за приемането на всяка една от вас, която се чувства готова да работи върху себе си, готова за промяна и готова всеки ден да давам част от своето време в името на моята цел, да имам щастливо, пълноценно партньорство, да имам споделена любовна връзка. В тази програма има два вида достъп. Единият е като наблюдател. Ти, понеже програмата е 6-седмична, тя се състои от 6 тематични вебинара, ти можеш да вземеш достъп като наблюдател, когато сама взимаш темите, работиш върху въпросите, практиките, изключително ясно обяснен материал, изключително богата практичност, всичко събрано в рамките на 1 час. Тоест, това е курс, който е изключително
подходящ за жени, които са много заети, амбициозни жени, кариерно ориентирани, които нямат време за губене и искат много конкретен и точен материал. В достъп наблюдател 1 час по дадена тема, но ти имаш много ясна структура, имаш конкретни техники. Дали са констелации, дали е медитация, всяко нещо, което да те помогне ти да пуснеш товарите от миналото, да излекуваш душата си, да пренаредиш невронните връзки, да изградиш правилни нови невронни връзки и да можеш да започнеш да виждаш и да чувстваш тази любов, която искаш да привлечеш в живота си. Втория достъп вече се нарича звезда. Този достъп е за онези прекрасни жени от вас, които казвате: аз вече нямам време за губене. Твърде много години пропилях в това да се боря сама, твърде много години се опитвах сама да чета книги, сама да слушам някакви безплатни материали, но виждам, че нещо не става. Виждам, че нещо ми обягва. Не мога да се справя сама и искам шорткът, искам прекия път, искам материал, който да е систематизиран, точен, но в този достъп вие получавате не само 6 тематични вебинара, но и 6 лични срещи с мен, които продължаваме да отработваме както на ясните въпроси, така давам и допълнителни техники и материали, които да ви подпомогнат в целия процес. Така че вратите са отворени за третия поток. Здравей, Мария! Радвам се, че си тук и гледаш това видео. Който проявява интерес, бъдете смели, прекрасни жени. Любовта е прекрасно чувство, което, за съжаление, не винаги означава, че се случва лесно. Понякога ние трябва да минем през болката, през катарзиса, но да направим този квантов скок към онази любов, която търсим. И колкото повече работим върху себе си, моите клиентки вече споделят това. Миленка, ако правя упражненията, които ти даваш, ако поне 15 минути на ден аз съм фокусирана и слушам материалите, правя техниките, които ти си ми дава, аз се чувствам различна. Аз летя в космоса, аз имам резултати. Виждам го в отношенията, преработените ми отношения с родителите ми. Виждам в преработените ми отношения с текущия ми партньор или с новите партньори, с които излизам. Така че промените са гарантирани, когато има и вашето участие, и вашата ангажираност и отдаденост към процеса. Под това видео ще споделям също така и различни обратни връзки, които съм получавала в хода на обучението и цялостни обратни връзки за това през какви емоционални преживявания преминават тези прекрасни жени. Как си тръгват много по-спокойни, много по-уверени, много по-знаещи, много по-разбиращи защо в момента са в такъв етап от живота си, но и вече са въоръжени със знания как от тук нататък да продължа, така че аз да привлека тази щастлива любов, която аз искам. И много чест ефект е, че още докато работим заедно, такива прекрасни, тотално различни мъже от тези, които ти си срещала до момента, те вече се появяват в твоето енергийно поле. Така че това е огромен бонус за тези от вас, които вършите усърдна вътрешна работа. Така че трети поток на 6-седмичната програма "Поръчи си мъж от Вселената" е отворено. 2 вида достъп: наблюдател, когато работиш сама, и съответно звезда, когато преработваш темите и с моя помощ, и заедно вървим към твоята цел. Лека вечер!